В купа се смесват сухите съставки – брашно, сол, сода и ким. Налива се млякото и с ръце се замесва тесто. Прехвърля се на плот и се омесва гладко, меко и еластично тесто, което се оформя на топка. Слага се в съд – тенджера, която става и за фурна или гювеч, на дъното на който има хартия за печене, намазана с олио. Реже се на кръст почти до дъното и се похупва с капак. Идеята е парата да остане в съда. Пече се в загрята на 220 градуса фурна с вентилатор за 30 минути. След това се маха капакът и се пече още 20 минути.